Здравейте хора! Добре дошли обратно в моят YouTube канал. Много се радвам, че днес отново се виждаме и че ще прекараме пак част от времето си заедно. В днешното видео мисля да си поговорим за голяма част от нещата, които ние избрахме за малката. Ще ви кажа от кое ние сме доволни, от кое не сме чак толкова. Със сигурност има неща, които ще забравя. Със сигурност не съм се сетила за всичко, но мисля, че основните неща съм си ги записала тук на едни листчета и съм се сетила за тях. Надявам се да не забравям някакви по-важни неща, пък ако имате някакви други въпроси или съм пропуснала нещо, може да ми пишете долу в коментарите и ще ви отговоря с най-голямо удоволствие. Днес ще си говорим за бебешки неща, които са ни харесали и които не са ни харесали чак толкова много, и ви предлагам да започваме. Надявам се видеото да ви е интересно и ви пожелавам приятно гледане. Започвам първо с бебешката количка. Ние се спряхме на Cybex Balius S Lux и сме страшно доволни. Покрай мен, между другото, масово имат тази количка. Две мои приятелки, сестра ми също си купи, ние си купихме и покрай мен всички са с тази количка. Когато ние купувахме от Рая той се взехме, продавачът тогава ни каза, че всеки втория с тази количка, и после като се загледах, наистина много често срещана е, но ние сме много доволни. Страшно маневрена е, красив е дизайн. Ние избрахме в бежов цвят с кафяво и аз мога да я препоръчам с две ръце. Удобна, маневрена. Количката е малко по-обемна, когато искате да я сгънете и да я съберете в багажника, особено пък с коша за новородено. Но за мен удобството, което предлага, си заслужава и затова я препоръчвам с две ръце. Изобщо не сме съжалявали, че сме се спряли на нея. Чантата за количката, която ние избрахме, е на Kickaboo. Първо бяхме поръчали в бежов цвят, защото мислихме, че много ще се върже с самата количка, но не се върза и затова я върнахме и си купихме същия модел, но в черно, и вече няма никакъв проблем с нея. Удобна е, голяма е, има подложка за повиване вътре, има термоотделения самата чанта и като за една чанта за количка ние не сме имали друга, но тази сме доволни и мисля, че добре се върза с самата количка. Чувалчето, което вече не използваме, защото навън е топло, но на Kickaboo взехме едно чувалче, което пък много си пасна с самата количка. Самото бежево на количката и цвета на чувалчето много си паснаха. Доста е дебело. Друго нещо, от което също сме доволни, е поставката за чаша и телефон за количката. На мен ми хареса, че е две в едно. Аз такова си търсех. Защото обичам телефона ми да е под ръка, да не го прибирам под джобовете и да го търся, а така си го слагам директно на количката. Мога да си сложа някаква напитка, която съм си взела, фреш фрапе, и са на едно място, което е много удобно според мен. Така че харесва ми. Единственото нещо, което не ми допада, е, че отделението за чаша или шише е доста широко и ако сложите някаква по-тясна чаша или по-тясно шише, много се мести и на мен така ми са оливали нещата. Това не ми допада, иначе е супер. Но може би трябваше да се измисли по някакъв начин да се разширява и да може да сложите както по-тясна, така и по-широка чаша или шише. До тук с количката, да, имаме и дъждобран, имаме и комарник, но мисля, че това са някакви по-дребни неща. И продължаваме с леглото, кошарата. Кошарата, която ние избрахме, не сме много доволни от нея. Идеята е добра, но изпълнението не е толкова добро. Аз, между другото, ще ви слагам снимки някъде тук до мен на всичко и ще ви изписвам тук, може би някъде, самите модели на продуктите. Кошарата е добре измислена, защото е лесно сгъваема за път. Много е компактна, има си несесерче, сгъва се лесно и слагате си я в багажника и пътувате лесно с нея, но също така плюс е, че може да става и като next to me, има падаща преграда и си я долепяте до спалнята и така си става като next to me. Но някакси самата подложка отдолу, преди да сложите матрака, не знам крива ли е каква е, но не е равен матрака, а стои малко така на една страна, което на мен не ми е окей. И се чудим дали да купим нова кошара или Димитър мисли да пробва с някаква твърда повърхност, за да се изравни нивото на матрака, ще видим, но
не сме много доволни от самото изпълнение. Иначе като замисъл е добре измислена, но изпълнението не до толкова. Матракът, който избрахме, е сгъваем и може също да се сгъне в несесерчето си и да пътувате лесно с него. Мисля, че сме доволни. Не знам какво да кажа за матрак. Аз не съм лягала на него, така че не мога да кажа дали е удобен или не, но гледахме да изберем някакъв среден клас матрак и надяваме се да е хубав. Въртележката, която избрахме за над леглото, реално не сме я използвали много, някакси малката проявяваше интерес в началото, може би, но после спря да я обръща внимание и директно я прибрахме и вече не я използваме, така че там няма какво да кажа, не се прие много добре и не сме я използвали много. Същото важи и за гнездото, което бяхме купили. Гнездото сме го ползвали 3-4 пъти. Така и не го прие добре, не спеше в него, използвали сме го само в началото и после се разделихме с него, защото нямаше смисъл да го държим и не го използвахме. Иначе изпълнението му беше добро от Juki, ако така се произнася бранда. Добро изпълнение, красиво беше, но просто не го хареса и не го използвахме. Камерата, която ние избрахме, е на Орели. Хубавото при нея е, че с приложение на телефона сваляте си приложението и може да си гледате бебчето от самия телефон, а не ви трябва такова допълнително устройство, което да гледате. Качеството е добро, дори да е пълна тъмница в стаята, пак се вижда много добре. Мисля, че е супер камерата. За устройството за бял шум ви разказах по-подробно в миналото видео, но то е на Мулни. Харесва ми и плюшката, защото е от органичен памук. То е плюшка с устройство. Устройството може да го използвате както самостоятелно, така може да се и вкара в самата плюшка и да се използва и така. Но ние за момента го използваме самостоятелно. Самото устройство ежедневно го използваме. Батерията му издържа сравнително дълго, мечето също е много сладко, много мекичко и мога да го препоръчам, също сме много доволни. Гледам да не се спирам много дълго на самите продукти, защото са доста и не искам видеото да става прекалено дълго. Опитвам се да кажа по няколко думи, но и да не е прекалено дълго обяснението ми за всеки един продукт, защото не искам видеото да стане пак 1 час и да ви доскочее. Но поглеждам си тук листа и продължаваме към баня. Продължавам с ваната, на която ние се спряхме. Доволни сме от нея. Широка е, удобна е, симпатична е, така визуално сгъваема е, което я прави по-компактна. Има си термометър за измерване на температурата на водата. Също сме доволни от подложката за вана, която избрахме. Не сме пробвали друга, не сме ползвали друга, но от тази сме доволни. Бебчето я приема добре, така че супер. Мисля, че тук е правилният момент да вмъкна и продуктите, които използваме за и след баня. Те са на Мустела, бях ви споменала в предишното видео. Използваме продукт за коса и тяло на Мустела. Мирише страхотно, много сме доволни. Използваме и олиото за след баня на Мустела и лосьончето на Мустела. От всички продукти сме много доволни, както крема против подсичане, пак на Мустела. И супер са, изчистени състава, миришат страхотно и се понасят добре от бебчето, така че супер. Също сме много доволни от марката Рейни. В Виз Виталис се предлагат, не съм сигурна дали на други места ги има, но имаме якенца, дрежки, бодинца, гащеризончета, много неща, спални чували, чаршафи и общо взето доста неща на марката. Всички са, поне което ние сме купили, е много качествено и мога да препоръчам. Продължавам с столчето за хранене, което също ви показах в предишното видео. За сега все още не я захранваме, но сме го оставили по-полегнало, защото тя все още не седи. Но го приема добре, мисля, че изглежда добре, изработката мисля, че е окей също и за сега сме много доволни и от този си наш избор. Нещо, което също използваме и се харесва е ергономичната раница на Тула. Много е удобна, хора. Разпределя много добре тежестта, не ви боли кръста, не ви болят раменете. Взимаме навън с мен някой път, защото някой път много омръзва в количката и я качвам на раницата.
и си добутваме количката, или пък вкъщи някой път, когато не иска вече нито на стола, нито на активните гимнастики, пак я слагам на раницата и мога да свърша така нещо и е много удобна. Наистина тежестта се разпределя много добре и сякаш не усещате, че носите бебе. Имаме две активни гимнастики, едната е на Playgro, другата е от Jumbo. Мисля, че има малко повече интерес към тази от Jumbo, защото някакси е по-шумна. Има пиано, което може да натиска с ръце и крака и има мелодийки, издава звуци. Също така самите играчки са пластмасови и вътре дрънкат някакви неща и мисля, че са и по-интересни, докато тази на Playgro изработката е по-добра, по-мекичка е, играчките си личи, че са по-качествени, но просто някакси не са толкова шумни и затова не проявява чак такъв интерес. Но си ги използваме и двете. Също така подложките, които са като пъзел, сме ги купували от Jumbo, също сме доволни и от тях. И умекотяват и си ги използваме и тях. Сложили сме подложките, отгоре реактивните гимнастики. Вече все по-малко изстигат, защото все по-често я намирам на паркета, но доволни сме. Следващото нещо, което съм си записала, са мокри кърпи и памперси. Ще ви кажа от кои сме най-доволни. Ние сме пробвали вече доста, но най-доволни сме от мокрите кърпички на Bebo. Най-плътни са, като ги изкарвам, излизат по една, не по 100 кърпички, да се чудите после как да ги напъхвате обратно. 99% вода. Аз гледам да купувам такива кърпички само с 99% чиста вода. И тези най-много ми допадат на Bebo. Също така памперсите на Pampers Premium Care са най-добри според нас и общо взето това са нашите любимци за мокри кърпи и памперси. Тук ви слагам снимка и на повивалника, който ние имаме. Повивалник, не знам, не сме пробвали друг, не сме ползвали друг, от този сме доволни, но какво толкова има да прави един повивалник, но да, мисля, че е окей. Нещо, което аз не знаех преди да родя и би ми било полезно, ако бях чула, е, че гъщеризонните скопчета са най-удобни, поне на нас. Ние си свикнахме с тях и ни е много удобно. Нещо тези, където са като бодинца с копченца, две тук, на мен не са ми удобни, много по-трудно се справям с тях или с някакви клинчета отдолу, да махам чорапи, клинчета, да разкопчавам тук копчета, много по-трудно ми е, отколкото просто да използвам такова цяло боди, да му разкопчая копчетата, да извадя кръчетата, да смена памперса и пак само да закопчая копчетата. Лично на мен това ми станаха любимите дрежки, тези целите гъщеризони, които си имат и кръчета долу, които са по цялото тяло и са ми най-удобни, защото просто слагате едно нещо и забравяте. Първия лист вече е готов, имам още един и останаха не много неща. Следващото нещо, което съм си записала тук е сайта Make It Special. Оттам имаме две неща и също така съм правила и аз един подарък, т.е. три неща съм виждала от сайта. И всичко много ми допада. Моите колеги от работа ми подариха една плюшка с две големи уши. Слагаме снимка пак тук, на която от едната страна пише името на бебчето, а от другата страна датата на раждане на бебчето. Плюшката е с много добро качество според мен, много добре изглежда и като подарък е такава запомняща се, не е някоя плюшка, която ще омръзне на бебето или на детето и ще я захвърлите. Тази е някакси така специална плюшка. Много ми харесва. Също така получих едно халатче, пак ще сложа снимка от сайта. Всичките снимки, които ще ви слагам, са от сайтовете. Получихме халатче като подарък, отзад е с името на бебчето. Тук мисля, че с ушички беше, аз съм го прибрала, защото той е по-голям размер и все още не го използваме. Но халата изглежда страхотно, много красив цвят, отзад е пак с името на детето, което е супер красиво според мен. И да, а пак за сестра ми поръчах пак такава плюшка, но друга, различна от моята, пак много красива. И според мен за такива персонализирани подаръци е страхотен, защото така някакси подаръка е по-личен и не е типичния подарък, който може да отидете да купите във всеки един магазин.
Следващия сайт, от който също сме доволни, е сайта на Маймунджио. Там си поръчвахме купичка за захранване с лъжичка. Те са, когато поръчате купичката, лъжичката пристига като подарък. Те също са персонализирани. Избирате си шрифт. Да, мисля, че така беше. Избирате шрифт и купичката и лъжичката. Има и други неща в сайта, но аз съм поръчвала купичка с лъжичка. Те идват с името на детето. Поръчах за нас, поръчах и за сестра ми, така че и двете купички, и двете лъжички бяха страхотни. Стерилизатора, който ние ползваме, е на Campbell Babies. Върши си работата, но не е най-доброто според мен, което можеше да купим. Просто когато бяхме в магазина, ни казаха, че от другите, мисля, че си бяхме харесали друг, да, точно така, бяхме си харесали друг по-голям, но ни казаха, че имало рекламации от него и ни препоръчаха този и ние взехме този, но не е много голям и като цяло според мен за тези пари може да купите нещо по-добро. За биберони и шишета, тук няма да се спирам много, използваме биберони на Philips и шишета на Nuuk. Шишетата на Nuuk са стъклени, които ние използваме. Имаме от по-маничките и от по-големите, стъклени са и хубавото при тях е, че имат индикатор за температурата. Ако е прекалено топло, свети в един цвят, когато вече температурата е окей, свети в друг цвят и доволни сме както от бибероните на Philips, така и от шишетата на Nuuk. Имаме два броя нагреватели. Единия е на Nuuk, който използваме в къщи. Той се води за шишета и за бурканчета. А другият нагревател е преносим, който държим в чантата за количката. Удобен е, защото с натискане на едно копче може да си стоплите нещо, дали някоя пюре, дали млякото някъде навън. Ако сте отишли някъде и не може да се приберете до вкъщи, стопляте си го навън и забравяте. Зарежда се с USB кабел и е много добро решение. Сега тук срещу мен виждам и едно кенгуру, което трябва да качим всъщност на тавана, но няма база за сравнение, ергономичната раница и това кенгуру. Сетих се просто, защото видях тук кутията срещу мен да ви кажа, но ергономичната раница е класи над това кенгуру, като усещане, удобство. Ами, това са нещата, които съм си записала аз. Както казах, със сигурност ще има някои неща, които съм забравила, но ако има такива, може да ми пишете долу в коментарите, ще ви отговоря. Ако пък се съберат повече неща, които съм забравила, може да направя и още една част на това видео. Надявам се да ви е било интересно, полезно и ще се радвам, ако е било така, да харесате видеото, да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Ще се видим пак много скоро в следващото видео. Чао от мен!